благодарим на нашите гости от град Велес, Македония. Представям ви нашите гости от танцов ансамбъл при културно-уметническо дружество Никола Тесла. Маскарадната група е създадена преди 10 години към фолклорен ансамбъл Вила Зора, град Велес, с цел да представя народни обичаи на Република Македония. Маскарадна група, град Велес, Република Македония. Че доброто побеждава злото, но ако не слушате вашите родители, сестри и батковци, тогава ще дойде злият мрак и той може да ви отведе далеч. Маскарадна група, град Шабац, Сърбия. На вашето внимание маскарадна група Соломари, село Петнище, община Кавадарци, Република Македония. Соломарите са стара езическа традиция, предавана от поколение на поколение. Игрите с маски участват единствено мъже. През нощта на Василица цялото село е будно и очаква сутринта, когато започват игрите на соломарите. На вашето внимание маскарадна група Соломари, село Пекнище, община Кавадарци, Република Македония. Аплодираме нашите гости. Карнавална група, град Лесковац, Сърбия. Сърдечни поздрави от южната част на Сърбия, град Лесковац, град на традициите и младостта, на плодородната Поморавия, родината на велики император Юстиниан. Традиционната кухненска група, водена от Флориан Стоицов и професор Мариус Овидио, е създадена през 2007 година Българската културна асоциация Седянка, село Бранещи. Асоциация Седянка е създадена през 1991 година по инициатива на професор Петре Йоанта и госпожа Елено Попеско и има за цел възраждане на българските обичаи и традиции в селото. Маскарадна група, село Бранещи, Румъния.
Да благодарим на нашите гости от село Брнеще, Република Румъния. Представям на вашето внимание маскарадна група Радешки бамбурци, село Ратево, община Берово, Република Македония. Групата датира от преди един век и наброява 20 участника, маскирани с рога и кожи, и те ще ни представят традицията гонене на злато с чернилка. Групата е награждавана с 3 златни медала и други международни отличия. Маскарадна група град Балашиха, Русия. Ако не стана там, броя преди това и тези бяха Нашите гости от град Балашиха, Русия. Заповядайте. Това и да, едното на 49, другото беше на 50, едното е сервиз, другото е магазин. Нека да благодарим на нашите гости от братска Русия. Нашите чужестранни гости минават и се представят само за да ги видиме кои са. Иначе може да ги видите пред двореца на културата с пълните ми изпълнения. Маскарадна група, град Балашиха, Русия. Благодариме. Приветстваме нашите гости, маскарадна група Прилепски мечтари, град Прилеп, Република Македония. Една от най-характерните маскарадни групи в Македония са Прилепските мечтари. Групата е съставена от деца, които направят собствената си мускулите от мечки с кожа, а децата се слагат маски с урата. Маската се направи с черен плат, маскулерите да имат иска мъжа и мустаци. Маскулерите изпълняват конкретната игра по домовете и улиците. Следващите наши гости са карнавална група град Шабац, Сърбия. Нашите гости от град Лесковаc, Сърбия. Може да ги видите на естрадата пред двореца.
нашите гости от град Белград, Сърбия. Пред вас ще се представят карнавалните групи при Средно общо училище Яне Сандански, град Струмица, Република Македония, и още едно средно училище Димитър Влахов, град Струмица, Република Македония. Благодарим на нашите гости от град Струмица, Македония.